Живкота Танасов чисти. Исмаил Иса технично си поведе топката покрай Емил Мартинов. Шпагат на Виктор Генев, който добре бе подсигурил Емил Мартинов. С хитри действия пък Мартинов позабави движението на Исмаил Иса. Арлин Такай. Центриране към Исмаил Иса. Стреля Исмаил Иса. Пети гол за Черноморе. Той идва в петата от добавените 5 минути. Попадение и за Исмаил Иса. Добър беше погледа от страна Ангел Бастунов, не и отиграването на Георги Вълчев, който допусна неточност. И това открива възможност пред гостите да атакуват. Исмаил Иса още веднъж успя да се измъкне и този път прошка няма. Черноморе повежда в резултата в 67-та минута. Е, може и да пропусна предходните две ситуации пред вратата на Матвей Игорен. Тук обаче Исмаил Иса не сгреши. Грешка в отбрана сега за гостите. Възможно за Черноморе. Резултатът е открит. Минутата е 2-4. Героя за домакините Исмаил Иса. Суа. Добро подаване на Мазир Суа. Гол за Черноморе. Второ попадение за Исмаил Иса, който отново е героя за домакините. Асистенция на сметката на Мазир Суа.